Няма да повярваш какво разкрих в Филипините! Когато посещавах Елнидо, така нареченият Island Hopping, всъщност е български термин. Верно ли Да, е? човек, и аз не мога да повярвам. Когато Филип Тотю, великият български авантюрист, е пристигнал тук с тайфата си още преди Магелан да се научил да плува, се е размотавал от остров на остров с гребло от българска орехова дъска и викал хоп на този остров, хоп на онзи остров и така местните са го кръстили хопинг. Елнидо се намира на остров Палаван. Понеже филипинските мъже са малко кюсета, Филип всъщност е бил много популярен сред местните жени с големият си мустак. Там идва и името на остров Палаван, защото Филип е бил много палав с девойките. Даже филипинките са изпадали в несвяст само като го видят. И до ден днешен дамите имат лек мустак в негова чест. Това не е базик, човек. Ако не ми вярвате, питайте се на кой според вас е кръстен на държавата? Филип Ини. А сега сериозно, Палаван, а не както Слави от Клашърс го нарича, Палаван, официално е най-красивият остров на планетата, според Travel Leisure и National Geographic. А Ел Нидо е, така да се каже, столицата на островните приключения, наречени Island Hop, което всъщност значи да тръгнете с лодка от остров на остров, като за деня може да посетите 4, 5, 6 острова, да пиете по няколко коса, ром, тайни лагуни, сега колко са тайни, да играете волейбол, да се гмуркате с шнорхел и така докато не се стъмни. А като се стъмни, всички жени изглеждат като модели, включително и ти. Следваме за още напълно автентични и научно неподвъртени световни разкрития.